нашему Богу, придите поклонитесь цареве нашему Богу, придите поклонитесь придете цареве нашему Богу, придите поклонитесь самому цареве Богу нашему. Благословен душу моя Господа, Господи, Боже мой, Ти си Ти любеник, със слава и величие, сила и кръвече, Ти се обичаш със светлина като светлека, простираш небесата като душата, Ти гърдиш над водите Твоите корени и цветози. Правиш онците своя поясница, шествуваш върху ветрови криле. Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои служители, Ти си поставил земята на твърди основи. Тя няма да се поклади на веки. Покрил си я с бездна като с дрека, води стоят на планините. От Твоята заплаха те бегат от гуца на Твоя гръм, бързо минават. Възлизат поклонили си на излъчени. Олята чак ще заздрава, айде. На место, което си определил, Ти си турил, което Твоето небе да преминат и небе да се върнат да покрият земята. Ти прати излъчените между планините води, коят всички войски живеят, дивите усмилът управляват жадата си, пред Него питават птици небесни сред Твоите, издават глас, Ти твориш планините от Твоите височини и с плодовете на Твоите дела се насища земята. И правите